Добър вечер, приятели! Желая ви успешна седмица. Днес е сряда, 3 януари, началото на новата седмица, с която дойде и новата година, а именно 2024. Надявам се, че днешният ден е бил също толкова успешен, както и за вас. За тези, които не ме познават, казвам се Атанас. Днешната тема на нашето видео е следната. Докато пътувах от работа към вкъщи, ми хрумна да напиша скрипт за днешното видео. Но се отказах и реших да действам чрез силата на мисълта. А това е защо е важно да бъдем щастливи и позитивни. Щастието е много определящо в нашия живот. Щастливите моменти, колкото и малки да са много ценни и ние ги запазваме в нашата памет постоянно. Човешкият мозък е един супер компютър, програмиран от майката природа да запаметява и да се адаптира. В хода на човешката еволюция сме се адаптирали многократно, но в нашия технологичен век на компютърно и изкуствено изобилие. И казвам изкуствено, защото повечето неща около нас вече започнаха да се изграждат от хората, макар и да не са истински, а именно AI, както и много други. Тези неща определят до голяма част и нашето положително мислене, както и това как се чувстваме. Защото в този технологичен свят, с течение на преобладаващата технология, щастието е заменено с дигиталното, което не трябва да е така. За новата година си поставих една цел на 31, докато съставях списъка с цели за тази година, както казах в предишното видео. Една от тях е да прекарам повече време след природата и да не отделям толкова време на социалните мрежи. Да, социалните мрежи са хубаво нещо. Сближават ни с хората и ни карат да се чувстваме добре. Защото показват съдържание, което ни кара да бъдем щастливи и ни удовлетворява. Освен това, нещата, които гледаме, трябва да бъдат и стойностни. Защото в днешно време можем не само да си губим времето в социалните мрежи и това време да съжаляваме за него, но можем и да го използваме като надграждаме себе си. За мен един нормален ден протича последния начин. Събуждам се рано сутрин, правя гимнастика, правя план за деня, след работа се прибирам, хващам телефона и започвам да създавам видеа, които да публикувам в блога си. Тези видеа имат за цел да покажат моята гледна точка относно света и да отворя очите на много хора. Не само за щастието, не само за допълнителните варианти за изкарване на пари, но и още много други. Щастието е наистина определящ момент. Факторът за нашето дълготрайно съжителство на тази планета с останалите ни връстници, хората, както и цялото ни съществуване е свързано с положителното ни мислене, защото това ни кара не само да бъдем щастливи, но и удължава нашия живот. Доказано е, че когато сме ядосани, ние натоварваме още повече нашия организъм. Така не можем не само да спим, но и по този начин сме много по-склонни да бъдем болни. Ето защо си поставих да бъда не само сред природата, но и да прекарам поне 2 часа на ден в социалните мрежи. Защото колкото повече стоим там, толкова повече губим връзка към реалността, което не е хубаво. Надявам се това видео да ви беше полезно
и информация, която се съдържа в него. Да ми напишете долу в коментарите какво мислите за него и дали желаете още подобни видеа на такива теми. До нови срещи!